Защо непрекъснато българина се оплаква, че е бил беден? Непрекъснато ми излизат във Фейсбук, в Инстаграм имоти, които се дават под наем, които са в Гърция. Различни групи има такива за апартаменти, за вили и особено, които са пък на първа линия. Те са изключително скъпи. Дори понякога си мисля, че и гърците може да нямат толкова много имоти на първа линия и толкова луксозни. Пишете ми долу в коментарите какво мислите по въпроса и били ли сте в такива имоти на българи, които се дават под наем. И тези имоти са наистина много скъпи. И са много на брой. И защо българина непрекъснато се оплака, че бил беден? Дали гърците имат толкова много